целият ми осъзнат живот сме заедно от 10-ти клас. Аз дори не мога да си представя какво е без тя да е до мен. Чакай тази врата, че ми пречи, защото да добре представя. Чакай малко. Детелина Желязкова-Динкова. Съгласни ли сте да вземете за свой законен съпруг Боян Иванов Бойчев? Сами може да видите и да усетите атмосферата, колко са щастливи всички около тях, защото просто най-накрая нещата се узакониха. Голям купон, само това мога да кажа. Мога да покажа една снимка, на която се виждаме двамата. Това е от не знам коя група е. Ето това съм аз, това е тя. Естествено аз съм залепен за нея.